Световната здравна организация признава затластяването като най-сериозният здравословен проблем при хората за 21 век. В съвремието ни, след тютюнопушенето, затластяването е вторият най-често срещан проблем, който води до сериозни загуби в качеството на живота. Затластяването подлежи на лечение и именно поради това информирането на масата хора и предотвратяването му е от изключително значение. Организират се редица кампании сред хората с цел информиране за рисковите фактори от затластяването и резултатите от него. Въпреки това, от ден на ден броят на хората с затластяване расте. В България над 33% от населението е с наднормено тегло или затластяване. А при хората над 45 годишна възраст този процент достига 45. Затластяването е болест, която трябва да се лекува и без значение каква е причината, всеки човек с такава диагноза или висок риск от поставянето на такава диагноза трябва да бъде лекуван с различни практики и различни подходи. Професор доктор Корай Караболут завършва медицина в Истанбулския университет през 1998 година. През 2004 година завършва специалност Обща хирургия. През 2007 година специализира лапароскопска хирургия в Страсбург, Франция а през 2010 година заминава в САЩ, където като научен сътрудник специализира лапароскопска и роботична хирургия при тумори на черен дроб. През 2012 година се обучава в Роттердам за прилагане на микрохирургия. През 2013 година отново в САЩ специализира трансплантации на черен дроб. Здравейте! Вие сте с рубриката «Живот за теб» Аз съм Мерилин Хасанова. Намирам се в Истанбул, в Лив Хоспитал, Вади, Истанбул. А в момента съм с професор доктор Корай Караболот, който е специалист по обща и чернодробна хирургия. Добре дошъл в рубриката Живот за теб, професор доктор Корай Караболот. Вие сте специалист по обща хирургия и хирургия на хепатобилиарната система, но ние днес ще говорим за бариатричната и метаболитна хирургия. От колко години се занимавате с лечение на затластяване и наднормено тегло? След като взех специализацията си по обща хирургия в факултета по медицина към Истанбулския университет през 2004 година, там вече се извършваха операции по бариатрична и метаболитна хирургия. И по време на специализацията ми аз участвах в извършването на тези операции. Но операциите, които се извършват в днешно време, са по-различни от методите, които се прилагаха тогава. По онова време извършваха операции тип гастрик бант», А в днешно време операциите, които се извършват са по метод слив, гастректомия, стомашен ръкав и мини гастрик байпас. През последните години здравословният начин на живот е много популярна тема. Непрекъснато се говори за диети, мотивиращи спортни режими. Пълно е с модерни спортни центрове, в които професионално подготвени инструктори ни мотивират да практикуваме различни видове спорт фитнес, плуване, йога, пилатес и така нататък. Много са популярни. И магазини и ресторанти, които предлагат биохрани, които са по-здравословни. И въпреки всичко това, защо продължават да страдат хората от затластяване? В България над една трета от населението е с наднормено тегло или затластяване. Още по-тревожни са данните за децата вече и голяма част от децата са с наднормено тегло и затластяване. И толкова много хора да страдат от затластяване. Да, вие сте права, възможностите за водене на здравословен начин на живот в днешно време се увеличиха. Практикуването на спорт се разпространява, но има два основни фактора, които са причини хората да страдат от затластяването. Първият основен фактор е генетичният. На второ място са начинът на живот и за обикалящата среда. Когато в семейството един от родителите или двама родители са с наднормено тегло, те предават този генетичен код на детето. В днешно време животът е много забързан и динамичен. Голяма част от хората използват автомобил за да се придвижат. На работното място работата им е свързана с дълго седение на бюро и работа с компютър. Заведенията за бързо хранене предлагат вкусна, но нездравословна храна. Дори голяма част от продуктите, които се използват в тези ресторанти, са генно модифицирани. Децата също се хранят с подобни храни. Не само храната, но и голяма част от напитките, които се консумират, са вредни, като например газираните напитки, соковете, в чието производство се използват изкуствени оцветители, подсладители и консерванти.